place where they told you what to chase, told you how to run the race. Every move was on the page, but I didn't like their way. Had to fight and misbehave, had to find a way to change, had to leave to find my way. Caught up in a daydream. Добро утро! Ако ви предстои пътуване до Италия, останете с мен следващите няколко минути, за да видим какви са новите мерки, новите изисквания за влизане в Италия. В компанията на едно кафе, разбира се, в моите видеа как без кафе, да видим какво се променя от днес, 1 февруари. Ако до вчера, за да влезете в Италия, ви искаха както подсилен зелен сертификат, така и тест, антигенен или PCR, то от днес е възможно да влезете и без подсилен зелен сертификат, като представите само един тест, антигенен или PCR. Ако разполагате с подсилен зелен сертификат, който означава, че имате завършен цикъл на вакциниране, тогава няма нужда да представяте и теста. Зеления сертификат, разбира се, е валиден и за хората, които са преболедували от COVID. Отрицателният PCR тест, който е валиден 72 часа, при влизане в страната трябва да бъде направен не повече от 48 часа. Антигенният тест, който е валиден 48 часа, трябва да бъде представен не по-късно 24 часа, валиден е само 24 часа, за влизане в страната. В противен случай няма да ви върнат, пак ще влезете, но трябва да се подложите на 5-дневна карантина. Взето е решение маските на открито да бъдат задължителни до 10 февруари. Другата разлика е, че ако доскоро ви изискваха зелен сертификат, дали подсилен, дали обикновен, само при пътуване в обществения градски транспорт, дългите разстояния във влаковете, в самолетите, както в ресторантите, кината, театрите, дискотеките са затворени, то сега го изискват, абсолютно го изискват и в всички фризьорски салони, козметични салони, от няколко дни дори в пощенските офиси, в банките. Не казвам, че ще се проверява на всеки един човек, както проверяват в ресторантите, но така избират си кой искат да проверят и го проверяват. От днес е задължително да се представи зелен сертификат и дори ако искате да си купите цигари, нещо, което също е ново. За работниците над 50 годишните, за които ваксината е абсолютно задължителна от 15 февруари. Ако се случи да ги хванат без зелен сертификат, т.е. че те са излъгали, че го имат, тогава са подложени на глоби от 600 до 1500 евро. А за всички над 50 годишни, които нямат ваксина, предстои глоба от 100 евро. Крадло! Крадец! И сега така и така се включвам, за да ви дам тези нови мерки, нови неща за влизане в страната, да ви дам и някоя клюка. Видях един материал по телевизията за фалшиви сертификати, не толкова фалшиви сертификати, колкото за фалшиви тестове и за фалшиви документи за преболедуване. Защото не знам вие как правите тестове. В Италия, за да направите един тест, е достатъчно да покажете здравна книжка. И тази здравна книжка не е личен документ, защото на нея няма снимка. И хората си взимат назаем здравна книжка, отиват да правят тестове.
който е позитивен, аз му казвам, дай ми твоята здравна книжка, ще отида да направя един тест, че съм позитивна, по този начин няма да се вакцинирам и ще си ходя на работа. Защото невакцинираните, които искат да отидат на работа, не могат. Не могат да отидат на работа, те са в неизвинително отсъствие през това време, не ходят на работа, но пък и никой няма право да ги уволнява. Те са без заплата, без извинително, неизвинително отсъствие. Така че хората си взимат назаем здравна книжка от някой позитивен, отиват, правят си тест и след това представят документи, че са преболедували. И този материал така беше свързан с полемика, че един тест се прави само с една здравна книжка и не ти искат лична карта, на която има и снимка и може да се провери дали е същия човек. Тестовете, тези антигенните тестове, които са валидни за 48 часа, тук се правят пред много аптеки, има едни бели палатки са разположили и пред тях се правят тези тестове. Като ако направиш теста, ако го правиш винаги на едно и също място, няма нужда да се регистрираш и да попълваш, има там документи да се попълват с ЕГН, италианското то не е ЕГН, а е кодичът фискале, с личните данни. Ако един път си направил тест там, следващия път си оставаш в системата с имейл адреса, с личните данни и ти изпращат резултата след 15 минути на имейл адреса. И е на разположение, разбира се, подновен зелен сертификат. Дали за 48 часа, дали за... Той е валиден за... с по-малка валидност, но си е валиден и зеления сертификат след всеки един тест. Ето тази е здравната книжка, всъщност. Тя е така пластмасова. Ето я, няма снимка на нея. И тази личната карта, моята е още книжна, хартиена, още не съм си направила електронна. Ето я, и тя си има снимка и си е личен документ, може да се провери кой прави теста. До момента не искат лична карта, за да направят тест. С тази прекрасна гледка при изгрев слънце към базиликата Свети Петър, ви пожелавам един прекрасен ден и ще се видим в следващото видео. Поздрави на всички! Ще се видим на 15 февруари и ще ви кажа, от 15 февруари е в сила задължителната ваксина и ще ви кажа, ако има нещо ново.